Have you ever been angry at God? Are you alright? I was at the doctor's. Какво е, майка, къде имаш? Майката те учи да мечтаеш и да преследваш мечтите си. I hate what this world does to her. Филмът «Майка» на Зорница София ще открие тази годишното издание на Киномания. Лентата вече получи наградата «Златна роза» на 40-то издание на фестивала на българския игрален филм и беше първият български претендент за отличието «Оскар» за международен филм към Националния филмов център. Проектът беше селектиран и на фестивал във Варшава, а всички киномани ще могат да го видят на 17 ноември в зала 1 на НДК. Огромна чест е да бъде избран на филма «Майка за откриваш» на Киномания и това ще бъде и първа прожекция за екипа ми. Огромно е вълнението и благодаря на селекторите, че го селектираха преди да получиме другите селекции в големи фестивали, награди и така нататък. И че се довериха и просто избраха не само с български филм да открият фестивала, но и с филм, който е кауза, който има такава тематика, която докосва много-много хора. Истина, каква е каузата на майка? Всъщност филма като цяло разказва история на героиня, която Дария превъплати великолепно, която е човек, който отдава живота си на каузата да работи за деца в риск, без родители или деца от улицата, чрез изкуство и по този начин да ги свържи с мечтите им и да им даде концепция за бъдеще, което е всъщност вдъхновено от истински персонаж Елена Панайотова, театрален режисьор, която години наред 16 България и 5 в Кения прави подобно нещо за около 5000 деца. Заедно с екипа си, разбира се, и проект «Артисти за деца». А това, понеже ми питате каква е каузата на филма, мисля, че докато правехме филм за човек, чийто живот е посветен на каузата, ние толкова се въвлякохме в този процес и самия факт, че работехме с истински деца, които са в риск, не с деца-артисти. Това не остави безразличен никого от екипа. Това филм се превърна в нашата кауза. Да се докоснеш до една такава история, която е историята на Елена Панайотова, един човек, който помага толкова много години на дечица, които се нуждаят. Това нямаше как, просто нямаше как да останем безразлични към него и някакси ние се заразихме с тази магия да помагаш. Какво беше за вас да се превъплатите в един, смея да кажа, толкова специален образ, образа на майката? Вие сте майка и в реалния живот, но тук във филма. Тази майка не е като другите майки. Тя е особена. Тя е майка на деца, не само които са улични деца, които имат нужда, но е майка на изгубени дечица. На деца, които имат нужда от родител, който да ги хване за ръка и да ги води в живота. Така че Елена като майка излиза отвъд границите на това, което ние обикновено си представяме, когато чуем майка или родител изобщо. Това е един човек, който превръща травмата си в триумф и превръща това да не може нещо да постигне в живота. Той го постига в една много по-гигантическа степен, помагайки на около 5000 деца на два континента. Предстоят множество участия на различни фестивали у нас и по света. Къде предстои да видим майка? Само в този месец, през ноември, имаме 5 фестивални участия. Три от тях са в състезателни програми. Започваме с 5 или 6 ноември беше в състезателната програма на Минск, международния фестивал. След това сме в немския фестивал Котбус, където е немската премиера на филма. Там имаме и копродуценти. Това е тяхната премиера. И след това е Киномания откриването. И след което имаме в Хага фестивал. И завършваме месеца с един А-категория фестивал, втори за нас в случая, който за сега не може да го обявиме. Той ще обяви селекцията си, но ще бъдем гости заедно с Дария. А в Хага ще бъде гост сценаристката Миглена Димова.
Очакваме ги с нетърпение. Ви пожелавам много награди на тези фестивали. Благодарим. Children shouldn't belong to anyone. They are the heart of the world.